И добре, здравейте хора, аз съм Мистер Ков и добре дошли в поредният епизод на Goat Simulator Коза. Аз пешах кажа крава, както виждате. Това майче ни забавяше времето и не останаха толкова секунди. Рестарт, кодекс. Не искам рестарт на игра. На каквото и да значи. Въпрос не е да правя рестарт. Защо вратите са затворени за кози? Те са най-важни козите. Мамицата ти топа да има. Извинете, не на вас, просто една муха. Тук ми каца 200-300 пъти на мене. И взем много да ме дразни. Да, муха ще убия, казвам ви го. Не на шега, наистина ще убия. Взем тоягата или оттам трябва да взем и я почвам. Защо имаме само 119? Не знам. Време е за напушената коза! Добре, хора, ние още си можем същите три, което отпредни. Така, да, факт, добре. Такава... Не, този път няма да направя същата грешка, независимо, че мухата ме дразни. Какво е? Контейнер? Нищо. Само дете си прасна главата. Вау, хора, може на вас доста да ви лаги като гледате, но... ще го оправя. Добре, време да убием този козет. Уау, да фак! Добре, може да изпълнявам мисии. Не, това е супер. Така и мисля да тръгвам към полето. Това защо не се е взривил. Добре, хора, това май нещо, но странно са, че се е рестартирала на ново. Ах ти гаден човек, ти си я крил през цялото време тази фигура, нали? Добре, не се е рестартирала, тези неща са ви казвам. Така, можем да пием, не. Добре, вътре в магазина едва ли ще има. За окон, че горното ми наистина пресипи. Хайде да поиграем! Малко коза футбол с баскетболна топка. Козата стреля и прави града! Козата ще стреля пак. Кристиан Роналдо козата! Вижте я, най-известната коза в целия свят. Добре, да внимаваме. Така. Опа! Добре, май трябва да ни простира. Човек, добре, може да ме пускаш на надеи няколко пъти. Може за тебе да е фума. За козата не. Тя не изпитва бол, когато я гледа. Вау, това влак ли е? Не, това е козачка! Напушена коза във въздуха.
Много е яко. Хора, някой си не представя това. Мога ли да го карам? Ще смажа всички хора. Ня-ня-ня-ня-ня. Напушената коза идва, хора. Има баскетболната спорта, тъйко. Където някъде и яко не може да скача. Добре, не можем да го хопа. Супер, още на фигура. Дори без съмнение я намерихме. И добре, хора, това ще бъде за този клип на Goat Simulator коза. Дано да ви е харесал. Като приключа, ще оправя проблемите, обещавам. И дано да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайкните и оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал. Какви сте вие, бе? Трябва да правя тук рунд 3. Добре, рунд 4, добре. Много дебела коза съм вече. О, май, това ми дава тия дебелина. Ма вие залагате ли пари, бе? Абе, да, бе, вие сте залагали пари. О, благодаря ви. Благодаря ви, аз ще тръгвам. О, добре, както виждаме, скали! И още една дебилна коза. Какво ще стане, ако се болни? Еми, както виждаме, нищо. Добре, да видим нещо. Траш, глад. Добре, да фак. Така. Сега. Чакай да се върнем там, че... Аз малко така да не по-разбрал. Майко, как тичаме? Това са ми дали допълнително точки, не знам, за сила, скорост, бързина. Виждате газа ни къв е дебел. Просто на мен не ми харесва така газа ми да ми е дебел на тази коза. И хора, това беше от мене. Дано да ви е харесал клипа, лайкайте и оставете по един коментар. Знам какво е мнението ви. И се абонирайте за моят канал, ако искате още такива страхотни клипове на Goat Simulator крава. И от мен